Здравейте в серия YouTube потребители, аз съм Black Kinso и тук с нас е Black Angel. И разбиваш 4000. Да. А трябва да кажеш здрасти, аз ще я да го кажа после. Добре, няма нищо. Така, Това... почнеш ми къщата, братоци. Да, това ще е втори епизод, правенето на къщата. Дърво. Абе, Black Angel, направи това да е вход, моля се. Това ще е къщата. За кой да е вход? Защото е тук, като влизаш, веднага може някой да влезе в къщата. Какво се потъпва защото да аз сложим не много такова? да проработи Се разбрали? и няма какво да го правим. Така, опа. Ти ме? И сложим ресиздал. И чуй, никой почти не влиза в този сервер, спокойно. Абе, човек... Толкова ще е голяма къщата. Не знам колко ще е голямо, но Направо е това като ще е направо цял замък от дърва. Да, ни толкова много дървета имаме. Виж, често колко дърво остава. Само от моят дърво може да се направи цял замък. Чай сега ще взема малко айран, да се правя айран пътници. Ние от дърва събирам... Гей, кое е това златно купче тук е? Какво? Тук има някакво златно купче. Това е workbench. Не вярно, златно е. О, тук това дърво. С текстур пак ли си? Да, с Соня, дето като старите версии на Minecraft. Носталгия крафт. Пусна 1, 2, 3, 4. Оле-ле. Това и той ще от червено дърво. Леле, малеле. О, къща от госта! Да. Разбиваш 4000 се занимава с грифането. И аз огрифах 5 диаманта. Откраднах си 5 диаманта от сервера. Тъпана. Иначе си намерихме 6 диаманта в минута. Мака и цикви, боже. Вземи пак ли да осветиш? Чай малко. Не ми се пи чай. Много искат са телепортети дни. Има толкова неща, че направо ще се побъркат. Да светим малко. Аз намерих една къща и че в честа имаш 5 диаманта и аз ги взех. Браво, тебе. Но ми се припълни инвентара и някой трябва да дойде. Няма. Зелен ми е път. Аре, Валя, моля цела. Няма. Да ти дам дървата. Да обереш поне Това единици. е грозен. Има и много жито. Трапдор, не хубаво. Разбиваш, телепортирало се при тебе. Добре, там го... Аз прав, той е етаж. За мен. Що само за тебе? Добре, прави се втори етаж. Ние в първия ще живеем с разбивача. Че честовите са общи. Добре, Племове. Мали, Дини. Да. Опа, жице. Георги, пистани има. Жице. Има и теквички. Това е автоматична ферма, аз ще... Удари джакпота. Дай да оберем стики пистана. Ами няма да обирам и глоустоун. Мале, не забелязах, че има глоустоун. Чупи. абе стига, Али. бе. Ние сме грифари, бе. Най-големите, които съм виждал, само да ви кажа. Ко? Най-големите грифари, които съм виждал до сега. Обирам репитерите и редстоуна. Боже, защо ли се занимавам с вас? Всяко ще да правя, да. Репитери. Да, ма ние за разлика от тебе сме умни. Да. Какво вика ти? Близо ли до нашата къща тая ферма, бе? Не е много е далеч. Не знам. Тип, който питат. Абе, човек, запушвай го, бе. Умрях. Кара, колко тъпа. Тъпа. Блок, не. Не виждате ли, че тук един вълби, бе? Знам, той не го уби. Да, ма тебе скоро ще уби сега. Реми. Аз ли? Не. Аз ли? Да. Чай малко. Такова, разбиваш, запомни ли къде е къщата?
Аз обикалях и я намерих. Велик. Сега. Ох. Умни, трябва да направим един чест за дърва. Абе, после ще разпределяме работите. Ние няма да ги разпределяме, те са общи. Но аз съм пълен Виж, инвентар. използваме общо честове, всички неща са общо. Бе. Да, бе, аз като гледам... Ей, кома биш. Обрали Глоустон, бе. Какво става тука, бе? Ой, Kas ти, бе? Грозен крипър. Ге, ако някой вкара тук крипъра, убивам. Някакъв крипър ма би. Абе, това не е... Той е тебе, който е убил, бе. Разбиваш тебе, който е убил, как се пишеше. Чай се ще го Рия. Бързи вече да го видим. Аксалот. Ге, то вкара Ендер Драгона! Мат Крапер. то Мале, вкара Мат Ендер Драгона, Крипър! бе! То вкара Ендер Драгона тука! В твоята къща? Да! Ендер Драгона Да. в нашата къща! Аха! Йо, аз го видях. Бързо, приеми. Къде? Ако пред то Ендер Драгона, някой ми запуши пътя тука! Всичко е заради Гоблин. Ендер Драгон е тук. Те са хили като някакъв извратеняк. Няма да отваряте трапдоровете. Довиждане, Блакинсо, беше много смело. Да, знам! Аз се някой да му вкара вътре майца тука е! Топа. Много гадно се сложи от трапдоровете, не може да се качиш горе. Знам! Умира пчел! Мали! Приеми. Яш! Умрях! Знаком тъпа. Блацъка. Приеми. Внимавай, аз... О, къде? на предишната ни... Чувате ли мо, е? Блацъка. Приеми. Чувате ли мо? О, Бъгна ми се скайпа. за какво ще правим тука? Виж къде? Чакайте сега, ще ги добавим. Добре, драги зрители, това беше края на епизода ни. До скоро.